гледате YouTube. Аз съм Nixon Place и това е първи епизод от нашата нова поредица. Tech It Survival. Ох, малко налагва. Добре. Така, идем. Ей, тук има прасето. За начало ще играя на опа, на Easy. За да мога, докато се установя някъде, почне да преключа на норма и по... И след като се развия още повече, ще преключа на харта. Но това в следващите епизоди. Ще си вземем цветенца. Може да са ни нужни. Помогнеш бе. Мри. Клипър! Няма да правим тази дупка. Ало ми тука, бе. Дай сега ще дам само едната пържола. Пържола за... Да се заситим. Добре, да я изявах. Няма да влизам в пещерите. Ама тука този биом... Много скъдена растителност има. Или вече не. Пресмених се езика. Ей, вече имаме дърво. Искаме ябълка. Всъщност нищо не искам. Та е поредица. Може да поканя... Ай, тук шугъркен, понеже като се е заледило и няма вода до него и го е схвърлил. В тая поредица мисля да я правя малко по-дългичка, нали, така. 50-60 епизода. Па може повече. Стига да има какво да правим през тия епизоди. Добре. Сега нашата цел е да съберем дърво. Нищо друго. Тук има снежни топки, ще ги взем. Лагна. Лагна. Има кол, но нямам с какво да го взема. Вече продължаваме насам и там виждам един вулкан, който е насред нищото. Няма да ходим при него, понеже няма какво да правим там, а трябва да ходим да си търсим материали за къща. Ако дали едно просе с такава топка. Ой. Ой. Ох, котя. Ало! Спри бе. Ай, не ми дропна пържо. Айде. Ма. Мри тука, ма. Бъгнат сняг. Добро прайс. Къде ти да си една кокошка, дя да прибия. Да изям бутчетата. Бутовете. И ей саплинг. Се
Ето този сапленко ще го посеем. Да си стане друго дърво. Ето това ми трябва. Дай си вълната. Ай, вече не мога да тичам. Какво бекаш ме? Ма тия, що не трябва подпържували? Добре. Вие знаете ли какво? Си направя един меч, тя всичките ще ги потруша. Оп. Да спра да го ръптят. И да дадат някоя пържола. Защо така не дръпват пържоли? I want your пържоли. Моментен вирус на това. Какъв беше този звук? Само снежни бая ми има. Там има ойл. И мисля да тръгнем нататък. Да видим за снежния баям какво има. Първо ще си демония крафтинг, понеже дървото също ми е ценно. Аз само исках да видя какво трябва за философърския кам... Опа! Извинете, това стана... Без да искам... Така, какво иска за... О, иска един диамант, редстоун и глоустоун. Това може да почака. А искам да видя... Нищо не искам да гледам. Нещо, което... Дубликето. Добре. Ето ги всички честове. Ние ще започнем от някакъв момент. Дървен. Понеже нямаме нищо. Аз мисля, че 20... И 3 дърво е достатъчно за една малко скромна къщичка с голямо подземя. Да, но къде да я направя?